Добре. Първи е Васко Колев. Кой е това? Аз не познавам такъв. Стефан се представя някакви хора. Така, значи аз ще ви говоря съвсем накратко и набързо за едно... Стефане, значи първо не стой пред камерата, второ гледай таймера и трето, като стане нещо, удари Enter. Ще там на Enter. Точно. Не, защото някои хора свършат по-право на 5 минути и... Anyway! Да ви поговоря малко, значи... Това е един козел. Аз ще ви говоря за едно списание, което се появи наскоро, т.е. от година нещо. Това е хакерско списание с много интересни артикли в него. Като неговата цел да покаже, значи то се казва POC.gtfo, т.е. Proof of Concept и ходете са нещо си, нещо си. Това е как изглежда началото на първия бой, на трети бой, който е 0x02. Като да видите какво има вътре, трябва колко да опрощете. Аз ще ви кажа няколко интересни хака около него. Например, ето това е броя 0x02. Един PDF. Ако затворим този PDF и направим ето това, QEMU еди какво си, то бутва, отваря ви една проста операционна система, в която има Memory Viewer, с който може да ходите в момента напред-назад. Или може да видите абаута, нали, на нещо. Хората с такива неща забавляват. Ето, нали, много просто нещо. В другия брой има Tetris, написан пак 512 байта, може да не съм го попълнил. По същия начин, ето, например, имаме броя, който е трети, т.е. последния брой. Последния брой се отваря, нали, като един PDF, съвсем нормално, може да се го видим. От друга страна, може да направим така, да окупираме като един JPEG, да отворим JPEG-а и да видим един валиден JPEG. И тук, да, който описва как са го постигнали. Файлът освен това... Само ще пиша. Е, валиден zip. Човек може да го разархива и да намери някакви интересни работи в него. Е, тук е Tetris-а, между другото, който е малкия. И който може да се опитаме да бутнем по някое време. Но... А, вероятно, но как се бутва. Е, сега ще пуснем Tetris. Това е написано на 512 байта, между другото, ако ви е забавно да го разгледате. Това е идеята на списанието. Т.е. всякакви такива интересни, забавни хакове и се разпространява под самиздат лиценз, което значи, ако си печатате, да печатате и малко и за другарщата. И аз печатам така по някакво количество копия и пращам в Hackerspace, т.е. в момента във всички трябва да поне по 10 копия. Там от последния време малко повече и съм взел по 2 от останалите, така че може да ги разгледате, да се забавлявате с тях и мислиш време. С печатните издания има ли такива готни трикове? Ами, ако... Не, значи, не мисля, че... Не, тя ще съм влежда. Не може да бъдеш, правиш ракетка, не знаеш колко бъде. Така, ще го следващия.